Здравейте! В днешния епизод от сърцето на Каркасон ще ви покажа седмото голямо разширение за Каркасон Siege and Defense, което към момента на запис на това видео все още няма превод на български език. За щастие, това разширение няма нищо общо с предишната си версия Катапулт, което поради големия неуспех, който пожена, дори не бе прииздадено във версия 2, а остана само с версия 1. Така че тук няма да замеряме мипалите, а ще играем нормален Каркасон. Разширението съдържа една голяма стартова плочка, съставена от две части, на която е изобразена крепостта Каркасон, като тематиката на това разширение е, че тя е под обсада и вие трябва да защитите. Плочката е двулицева, от едната страна е за играчи на брой от 1 до 3, а от другата страна за 4 играча нагоре. Има 17 плочки с изобразени символи за обсада на тях, една плочка за мини разширението реката, 3 дървени фигурки във формата на катапулти и 12 мипала по 2 във всеки от основните цветове. Това представлява стартовата плочка с зоните за обсада и защита, за пътища, крепости и манастири. Тази страна на стартовата плочка е предназначена за от 1 до 3 играчи. Ако играят само 2 играчи, сивите полета в тези зони не се взимат предвид. А ето така представлява и от другата страна, която е предназначена за 4 играча нагоре. А ето това са трите фигурки на катапулти, които ще атакуват крепостта на Каркасон. Всяка една от плочките на това разширение има изобразен символ с дадена зона за защита или въпрос. Ако символите са 2, се изпълняват от ляво надясно. Тук може да видите и плочката за мини разширението реката. За да започнете играта с това разширение, разбира се, първо трябва да разбъркате всички плочки от разширението с тези от базовата игра, да положите стартовата плочка, така че да съответства на броя на играчи в момента. Аз съм положил за играчи от 1 до 3 броя и всеки един от тях да вземе двата допълнителни мипала в неговия цвят. Ако ще играят само зеления и черния, то тогава тези полета, които са изобразени с цифрата 3, не се взимат предвид по време на игра. Може би сте забелязали, че стартовата плочка има изобразена река на нея. Ако ще играете без мини разширението реката, трябва да поставите в единия край извора, а в другия край езерото. И играта стартира нормално. Но ако ще играете с мини разширението реката, поставяте извора на единия край, разбърквате останалите плочки от разширението за реката и слагате по нормален начин езерото най-отдолу. Имайте предвид, че ако изтеглите първата плочка от мини разширението на реката се окаже завой, трябва да я поставите така, че да сочи навън от стартовата плочка. След като положите мипъл на даден обект, може да изберете дали да положите мипъл и в зона за отбрана на стартовата плочка. Ако оранжевия сложи този път тук и сложи мипъл върху пътя, той може да избере дали да сложи още един мипъл върху зоната за отбрана на пътище. Черния може да завърши тази крепост, ето така, и да избере преди това да стартира оценяването, да сложи върху полето за зона за отбрана на крепости. Препоръчва се това разширение да се играе заедно с абат, защото и градинките, и манастирите имат собствена зона. В този случай, ако черния е сложил този манастир и сложи абата, може да избере дали да положи своя мипъл в тази зона. Ако оранжевия е сложил тази плочка и сложи своя абат върху градинката, отново може да избере дали да сложи своя мипъл в зоната за манастири, но може и да не го слага. Това е негово желание или просто няма мипали. Всяка една от трите зони има и по едно поле в фигурка на мипъл. Това е, ако сложите селянин, оранжевия полага плочка, слага селянин и може да избере всяка една от зоните, където да сложи своя полегнал мипъл. Ето така. Врете на черния, слага тази плочка, слага селянин
и отново може да избере всяка една зона. Дори тя да е заета. В този случай, ако иска той да я положи в зоната защита на крепости, може да положи своя мипъл отгоре върху оранжевия. Когато дадена зона за отбрана бъде напълнена, в този пример играем с двама играчи, така че не взимаме предвид сивото поле с цифрата 3 вътре. Оранжевия напълва зоната по този начин. Слага последния мипъл в нея. Се стартира контратак. Полето за селяни не се взима предвид. Но, ако има вътре селянин, той се взима предвид при отброяването на точките. И така, ако зоната бъде напълнена, се стартира контратака и всеки един от тези мипали получава по 3 точки. Оранжевия ще вземе 9 точки, а черният 3. След което си ги прибират обратно при тях. Ако пък имаше селянин тук, оранжевия ще да вземе 9, а черния 6 точки. Оценяването и присъждането на точки при контратака се извършва преди нормалното оценяване. В тази ситуация първо се оценяват мипалите в полето защита, оранжевия получава 9 точки, а черния 3, след което се извършва оценяването за тази завършена крепост от оранжев играч. Получава 4 точки. Когато изтеглите почка с символи на зона за отбрана, преди да я положите, трябва да сложите катапулти на въпросните зони. Оранжевия изтегли от тази почка. Първият символ е на път. Слага катапулт на жълтото поле в тази зона за отбрана. Вторият символ е на крепост. Слага този катапулт тук. И вече може да положи спокойно своята почка. Слага почката, слага си мипъл на пътя и избира да сложи мипъл в зоната за пътища. След което идва ред на черния. Черният тегли почка, отново изтегля символ с път. При това положение вече има катапулт на тази зона, се стартира атаката срещу крепостта. Всеки един от мипалите, които се намират в тази зона, получават по 3 точки. Оранжевия взима 6 точки, черния взима 3 точки. След завършека на тази атака, всеки си прибира мипалите обратно и катапулта се премахва. А какво се случва, ако бъде стартирана атака, а даден играч няма мипъл за защита в тази зона? Ето и пример за това. Оранжевият тегли почка с символ на път. Преди да положи почката, вижда, че има катапулт в тази зона, стартира се атака. Оранжевия получава 3 точки за мипъла, прибира си го, отчита точките, обаче черния няма мипъл. Той трябва да премахне от този вид обект един свой мипъл. В този случай, ето този мипъл, черния трябва да го премахне от обекта. Ако има мипали на няколко обекта според зоната за защита, той трябва да избере кой да премахне. След което оранжевия маха се и катапулта, оранжевия си поставя спокойно почката, може да си постави мипъл на пътя и да избере да постави отново мипъл в тази зона за защита. Ето тук идва нещо интересно. Следния пример, черния е наред. Тегли почка. Почка с символ въпрос. В този случай играча може да избере коя зона да постави катапулт и да стартира атака. Черния изтегли тази почка, вижда, че оранжевия няма мипъл в зоната за защита при крепостите. Но и има само един мипъл на една крепост. При това положение черния избира зона за крепости. Получава 3 точки, прибира си мипъла, оранжевия няма мипъл и трябва да премахне своя мипъл от дадена крепост. Оранжевия няма избор. Премахва този мипъл. Премахва се и катапулта, след което черния взима почката, поставя я, завършва крепостта и краде точките на оранжевия играч. Ако някой играч трябва да премахне свои мипали от дадени обекти, тогава се започва от активен играч, като се преминава по часовниковата стрелка. След края на играта, преди финалното оценяване, първо се оценяват останалите мипали в зоните за защита. Оранжевия ще получи
9 точки от неговите мипали, а черния 6 точки. След което се преминава към нормалното оценяване. Крепостта Каркасон на стартовата плочка се брои за завършена крепост. И при отчитане на точките за селяни, тя влиза в сметките. Оранжеви играч в този случай от селянина ще вземе 6 точки. Ако искате да видите пълна игрална сесия на Каркасон с разширение номер 7 Siege in Defense, моля натиснете на линка в описанието или върху линка на екрана.